Заявявам само едно, че ако бъда принуждаван против волята си да напусна този апартамент, заявявам, че аз ще го запаля и на излизане ще избия поне 5 човека. Нека някои висши сили знаят, че за да бъда кротък, аз просто не съм ощетен. Бъда ли ощетен? Дори с 1 евро. 1 евро ще означава смърт на по 10 деца в мое заклинание. Нека това тъпия Господ да го знае, че в деня на напускането на този апартамент против моята воля ще стане страшно. Много страшно ще стане. Много страшно ще стане. Аз казах. Амин. Ела. Алилуя.